Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV, ние сме в Playground, как се казваш? Михаил. Ти как се казваш? Петър. Коя песен си избрахте? Данзако Дуру. На Дон Омар? Да. И кого ще поздравиш с нея? Вики. Вики. Виктория. Това е гаджето ти ли? Не, негото гадже, моята най-добра приятелка. Аха, какво ще й пожелаеш? Всичко най-хубаво. Така, ти какво ще пожелаеш на Вики? Много късмет и успех. Ти е гадже, бе. И... Желай нещо. А така, много любов. Добре. Hotspot.